За първи път в София бе организиран и проведен китарен фестивал, и то по време на COVID-пандемията през 2021 година. Богатият на събития и конкурси форум е създаден с любов към китарното изкуство, желанието да се популяризира инструмента и да се даде мотивация и сцена на младите и талантливи музиканти. Основателите му, виртуозните китаристи и преподаватели Тошо Димитров и Теодор Грозданов, днес са наши гости, за да разкажат за предстоящото трето издание на форума през тази година. Предстоят не само конкурси и концерти, но и майсторски класове и лятна академия, отново презентации на нотна литература за китара, а за първи път и международен конкурс по електрическа китара. За подробностите ще говорим сега в първото за новата година издание на Анфас. Добре дошли при нас, господа! Добре заварили. Добре заварили. Първо да представим по традиция за нашите зрители вас като музиканти. Художественият директор на София Гитар Фестивал, Тошо Димитров. Разкажете накратко за вашата връзка с китарата. Моята връзка с китарата започва от ранна детска възраст, бих казал. Първи клас още, след което извървях целия трънлив път на музиканта, музикално училище, музикална академия. И след като завърших бакалавърската си програма тук в консерваторията, заминах за Линц, за да следвам Линц, Австрия, да, да следвам магистратура. С течение на обстоятелствата се там започвате да преподавате още в Австрия. Аз бях изненадана, като четах биографията. Да. Ви, че съвсем от влече ви преподавателската работа от рано. Така е. Всъщност, първите ми стъпки в преподаването са още като студент втори курс. С началото на втората година от следването ми тук в София. Още в София, не в още Австрия, в София, да. Започнах с частни ученици, после смених доста софийски читалища и имах щастието в Австрия, докато бъда студент, да продължа с преподавателската дейност и така някак си стана част от живота ми, основна дейност всъщност. И от 2015 или 2016 година сте преподавател по китара в Националното музикално училище Любомир Пипков. Да, точно така. Отделно имам и клас в Deutsche Schule София, където съм така наречен със свободно избираема подготовка. Затова е толкова трудно да ви открия човек по телефона. Непрекъснато сте с ученици, с млади, талантливи китаристи. Чудесно. Чудесно. И може би да кажем, че за разлика от вас, втория ни гост, освен че преподава, не се е отказал и от активната си концертна дейност и работа. Точно така че да представим сега и заместник директора на фестивала. Да, за мен е огромно щастие, че сме днес тук с колегата ми и мой много близък приятел. Несъмнено ви свързва, да, приятелство. Да, определено така си личи енергията, която излъчваме. При мен е, какво се случи, тази история вече винаги я разказвам. Така доста интересна. Влюбих се в едно момиче в 8-ми клас. До тогава не се занимавах изобщо с музика. Вие учите в една съвсем различна гимназия, да? Учих, да, в Национална финансово-стопанска гимназия. Да. За майка ми и баща ми това беше доста престижно. Добър избор, място, добър, да, избор. Добър избор, браво, Теодоре, счетоводство, икономика, това е бъдещето, да. Не лъжа. И така се влюбих в едно момиче, тя харесваше китаристи. Така става обикновено, да, с китаристите. Музата е важна. И може би една от така най-големите ми любови в живота, китарата. Да, професионален план, всъщност най-голямата ми любов. Така се случи. Нашите бяха доста изненадани, но с тяхната подкрепа, с моя труд, с страхотните учители, които имах, които ме подкрепяха също, така се случи да стигнем днес до това гостуване. Да. Вие сте основал своя собствена софийска китарна школа. Софийска китарна школа, да. Всъщност аз преди 10 години започнах да преподавам китара. В началото за частни училища, след което създадох моя школа китара. Чудесно. А пък преди три години решихте да си създадете и първия в София китарен фестивал. И то не просто фестивал, но фестивал с богата конкурсна програма, с много събития, които, част от които казах в анонса. Разказвайте как пък решихте в това трудно или поне не леко начинание да се впуснете. Точно. Историята е доста интересна. Всичко започна от един телефонен разговор.
Както Теодор спомена, ние сме и приятели и чуваме се, за да обсъждаме различни проблеми, свързани с работата, разменяме си ноти, материали. И оплаквайки се един на друг от онлайн обучението и от това как... Точно в тежкото ковидно време на локдауните, да. Децата са демотивирани и нивото се занижава, говорейки си по телефона. Така решихме, защо да не направим един фестивал на пук на всичко и така като вид протест срещу нещата, които се случват. И то вече стана. Разбира се, с много труд. Кой застана до вас първоначално? Защото такава организация изисква сериозна подкрепа. Аз, когато проведохме този телефонен разговор, аз много добре го помня, да не влизам в толкова дълбоки обяснения, но все пак няма да забравя едно нещо, което той, точно когато каза, викаме, дай да направим един фестивал. Викам, добре, добре, окей, нека да пробваме. И след като се чухме на първия ни разговор по социалните мрежи, нали, използвахме на видео да говорим, да обсъдим това нещо, той беше нарисувал лого. Сега, той е един страхотен музикант, талант и преподавател. Талант в тази сфера. Логото беше, да, какво, примерното лого. Примерното също, лого, да. То остана ли във варианта, в който е познато, да, сега? Да, да. Браво, остана. Поздравление. Да. Така се започна с лого. Ами то логото просто за мен беше основата на това нещо. Когато след го видях, като има това лого, нещо, не може да не се направи, да, фестивал. Да. Тоест София и китарата има съв в себе си определено. Да, определено. Кой ви помогна в началото? Водят с организатори, сдружението, представете ги. Точно, да, сдружението, което сте основали, предполагам. Основахме, да, двамата основахме сдружение Шест струни. Всъщност, Шест струни, да. Която основна дейност е организирането на фестивала, както и други събития в областта на образованието и културата, но основна дейност е именно този фестивал. За да бъде всичко законно, легитимно, ние направихме това сдружение и започнахме стъпка по стъпка да градим форума, ако мога така да се изразя. Намерихте и домакин, читалище. Да, много благодарим на читалище Цар Борис III, където всъщност се помещава и Софийска китарна школа и се получи едно много добро партньорство с тях. Малко повече да се впуснем вече в подробностите за... Хайде, нека да вървим по ред с обзор на това, което свършихте през тези предишни две години. Като първата, най-вероятно, нещата са били по-скромни. Сега ще разкажете колко деца минаха през... Деца, младежи, не само деца. През първия форум, който организирахте, какво имаше през първата година? Първата година наистина беше скромна, но въпреки това се записаха 80 деца за участие в конкурсната програма. Като тогава конкурсът беше само национален, до 18 годишна възраст, и бяхме изключително щастливи, че успяхме да положим такова добро начало. Никак не са малко 80 деца. Онлайн ли беше първата година конкурса? Присъствено. Присъствено още направихте. Още по-впечатляващо, да. Беше присъствено. Вие сте... Всичко започва от любовта към музиката, любовта към, да, китарата. И всичко е една неяснота. Не знаеме какво ще се случи. Идеята е има. Идеята е чудесна. И когато, защото тези 80 деца, които се записаха за първия китарен фестивал, за конкурсната програма, аз не мога да кажа, че много скромно започнахме, защото Тошо имаше поглед върху нещо. Той има поглед и имаше поглед за още 10 години за напред какво ще се случи с фестивала. Живи и здрави. Ама то си личи по начина, да, по който се разгръща с всяка изминала година. И колаборацията ни така доста добре, нали, се съчетахме с него. Това, което се случи, пак казвам, 80 деца, концертна програма, успяхме да направим нещо за първа година в София, София Гитар Фестивал, да, което определено остана в съзнанието на хората и за нас като мотивация да продължиме да го правим. Защо винаги наблягаме на това, че е в София? За първи път в София, защото имало в България и други подобни форуми. Може би се изразих правилно, но... Не, напротив, добре се... Защото столицата, София... Столица, много... да.
нещата трябва от там, че в повечето европейски столици, да не кажем в почти всяка, има такъв голям музикален форум, да, свързан с инструмент. И тук в България все още няма. Има конкурси, които са още от преди така наречената демокрация, които мисля, че един от тях все още съществува. Има и други китарни форуми в различни градове в страната, но в София наистина няма. Наистина София е била ощетена. Като споменахме международните сцени, да предложа и на вас, на нашите зрители, да чуем един фрагмент от брилянтния участник в миналогодишните концерти. Може би китариста, българския китарист с най-много награди международни. Феноменалният Давид Дяков. Сега ще помоля колегите да ни покажат. Това беше наистина и неговото присъствие и много други, за които ще стане дума, събития за столичната публика. Какво чуваме в момента? Малко по-силно, колегите, като трудно. Паганини. Първа част, соната за китара. Между другото, това е оригинално произведение за китара. Тук историята също е интересна. Тя пак е свързана с любовта. Паганини се влюбва в едно момиче, което не харесва от цигулката, харесва от китарата. Отново любовта и китарата. Да. И Паганини решава да се научи да свири на китара. Ач, хубава история. И се ражда и тази творба. И се ражда и тази творба, да. Една от многото му оригинални творби, които са написани за китара. Всъщност, рядко може да се... рядко може да видим такова виртуозно изпълнение. Предлагам да го чуем и видим с нашите зрители. Thank you.
Прекрасен музикант. Представете с няколко изречения Давид Дяков за нашите зрители, макар че предполагам, че всички го познават или поне са чували за него. Аз само набързо преди да разкажеш за Давид Дяков, пак за него ще кажа, че когато не свирах, защото аз в 8-ми клас започнах да свира на китара, мисля, че бях, не знам, може би в 5-6-ти клас, да кажем 7-ми клас, и го видях Давид Дяков шоуто в едно известно шоу. И по нашата телевизия има концерт с него в ранните му ученически почти години. Да гледате и нашата. Но тогава, когато гледах, си казах, мисля, че майка ми каза, виж го това момче, колко хубаво свири, погледни, виж това изкуство. Аз казах, Боже Господи, за какво изобщо? Не ми е интересно. И само след една година започна да се занимавам с китара. Да. Да. Името на Давид присъствал миналата година в специалните концертни вечери е много показателно за високото ниво, което вие успяхте от самото начало да постигнете и като състав на журито, и като гости, музиканти в тези вечерни рецитални концерти. Разказвайте нататък. Първата година я разбрах. Да. Миналата година. Точно така. Давид, всъщност това беше негово завръщане на българска сцена. Той не беше свирил в България, може би от около близо 7 или 8 години, ако най-вероятно този концерт, който имаме с него, е бил от последните му изяви в зала България. Много вероятно. Вероятно е така. Не? Да. Това беше негово завръщане за българската публика, иначе аз имам познанство с него още от моите ученически години. Точно по времето, когато колегата е гледал записа по телевизията за едно момче. И си е мислил, момче, че китарата не е неговото. Да. С Давид се запознахме на един конкурс в Велинград. И тогава бяха две групи, малка и голяма. Тъй като все пак имаме разлика във възрастта. Той беше в малката, аз в голямата група. И докато чакаме резултати, да минат останалите участници, ние стояхме отсрени и играхме шах с него. И това ми е... Как да откаже да участва във фестивала? Вие отдавна сте си партнирали, дори на шахматната дъска. Много приятно, тези истории са много приятни и ще продължим да ги разказвате. Разказваме, но искам и да научават все повече за регламента и условията нашите зрители и потенциални участници в тази годишното издание, така че за регламента, който най-вероятно разширен ще бъде същия и тази година. Регламента какво представлява? Да. Регламента за класическата китара остава същия като предишните години. Там няма да правим промяна, защото установихме, че начина, по който сме го направили, отговаря добре на възможностите на участниците. Два конкурса, национален и международен, класическа китара. Точно така. И националния класическа китара е до 18 годишна възраст. Той ще се проведе в началото на юни. И там запазваме модел от предишните две години, а международният конкурс за електрическа китара вече, той е с една възрастова група, 16+, и там Теодор може да разкаже това, за мащабите. Това, което предстои, да, мислех специално да обърна внимание, сега ще обърнем специално внимание, това развитие във фестивала, конкурса за електрическа китара. Ами, защо и електрическата китара? Още първата година, когато започнахме да разсъждаваме върху това, да създаваме София Гитар Фестивал, говорихме с него, обсъждахме с Тошо да се направи за 10 години напред. Да. Гитара. Така, Цветан Недялков, известният български гитарист. Ето още едно име, което е приобщено към вашето начинание. Бързам да го кажа, защото той още тогава присъстваше с негови колеги на първото издание. Успя да стигне до тях. И даде и ни така, ни каза, защо не направите за електрическа китара? Изчакахме още една година след втория фестивал. И сега вече дори сме пуснали записване. Линиите са отворени, както казват, да, в някои други формати. 16+. Вече може с намаление до края на януари, с намаление да. За участие, такса за участие. Могат да го проверят всеки, който желая. На нашия сайт или на Facebook страницата могат да проверят това нещо. Като китарата е един инструмент, ако
трябва да разкажем за всички видове китари, няма да ни стигне едно предаване. Искаше ми се обаче да попитам накратко, но айде за електрическата. Тя е най-разпространена като че ли в по-популярните жанрове, рока. В световен мащаб. Защо? Защото е до голяма степен свързана с шоу-бизнеса, електрическата китара. Разбира се, че имаме щастието благодарение на интернет, благодарение на всички платформи и мрежи да може да достигнем до невероятни музиканти в областта на електрическата китара, в областта на класическата китара. Но определено, така, доста от децата, когато дойдат на уроци по китара, особено в школата ми, като видят електрическата китара, казват, хайде електрическа китара, хайде. Има някои правила, които е хубаво да създадем един фундамент, една добра основа, чрез класическата китара. Но определено, с това да завърша технически, бата инструмента имат доста прилики. Всъщност, в един момент, когато човек занимава професионално, разбира, че са доста така, бих казал, далече един от друг като техника на свирене, въпреки че ръцете изглеждат по същия начин. Със сигурност. Но пък този конкурс ще бъде почти на професионално ниво, което сте намислили сега, нали така точно? Да, точно така. 18 плюс. Да. Без ограничения. Няма горна граница на възрастта, точно така. И самото жури е доста респектиращо и изискващо. Тъй като, както Теодор спомена, електрическата китара е много популярна заради шоу-бизнеса и всъщност, чисто в исторически план, в България, в Музикалната академия, първо имало клас по поп и джаз китара, след това се въвежда класическата китара. Та реално класическата е с доста по-сериозни традиции на нашата територия. В сравнение с класическата. Има страшно много деца, които се занимават любителски, но всъщност достигат до едно не лошо ниво, което може да се нарече и професионално. И сега с този конкурс ще имат възможност за изява, но тук наистина възрастта е важна, че от по-висока, защото се търси и художествено изпълнение. Не просто техника и бързина, но и художествено изпълнение. 12 минути прочетах свободна програма по регламент за точно този конкурс. Така. 12 минути, никак не е малко. Но сега ще ви помоля да прекъснем темата за електрическата китара и вдъхновяващо да предложим на нашите зрители едно изпълнение на класическа акустична китара от маестрото, който дойде с нея в нашето студио. Какво ще ни изпълните? Ще изпълна Лагрима от Франциско Тарега. В превод Лагрима означава сълза. Чудесно. След вдъхновяващия поздрав към всички бъдещи и минали и бъдещи участници във фестивала и нашите зрители, да разказваме нататък за концертните вечери. Може би да споменем за миналата година, защото за Давид говорихме, а ви имахте не един, а пет концерта. Точно така.
Другият голям виртуоз българин, който изнесе концерт, това е Георги Димитров Жожо. Наш приятел, да. Навреме сме го канили в Анфас, още преди повече от 2 години ни е бил гост с... Да. С неговия Бах на живо е звучал тук в студиото ни. Страхотен Жожо. Той е така с много активна концертна дейност в момента и е един от младите китаристи въобще в цяла Западна Европа, които доста стремоглаво се развиват и напредват. Той следва още, нали? Да, все още е студент в град. Студент. И още един солов концерт имаше изключително сериозен, изключително голям. Имахме много трудности с това да докараме изпълнителя в България, но се случи. Това е Александър Миско. Само секунда. Искам да споменем нещо много показателно и любопитно в същото време за нашите зрители. Концерта на Жожо миналата година беше подкрепен от... От вас. Много благодарим за което. А немското посолство или австрийското кого подкрепи? Немското посолство... Давид, може би. Посолството на Германия подкрепи концерта на Давид Дяков. На Давид беше, да. Това ми беше останало някъде, в, като си говорихме, да кажем, защото е показателно как всъщност те подкрепят, макар и в България, един концерт на изявен музикант български, който е популярен там. Пожелавам и много други български институции да откликнат на този добър пример. Затваряме скобата за финансовите пожелания и продължаваме, да, с международните гости. Александър Миско, млад китарист, фингърстайл китара, нещо, което последните 10 години доста бурно се развива. Най-просто какво казано... Какво представлява? Точно така, това е да се свири поп-музика на акустична китара, като изпълнителят да свири всички партии едновременно, т.е. перкусионни ефекти, ритъм с китарата и едновременно с това и да солира. И всичко това с един инструмент. И това младо момче е руснак. Ние говорихме с него... А как успяхте да, тази сложна ситуация точно миналата година? Аз така си спомням, когато точно 2 седмици преди да дойде, понеже ние с Тошо така понякога си обещаваме да си починем, да не се чуваме. Да обърнете внимание малко и на други хора. В кръга на шегата, до това и не е шега, защото си казваме, айде, нали, утре ще се чуваме и след малко нали, разговор, защото наистина тук е важно да отбележим. Не, че се хвалим, но определено се радваме. Ама за това сте не, тук и да ви похвалим. Да, благодаря ви за което. И че отразявате всичко това. Радваме се един на друг, че двамата наистина успяваме да организираме нещо, което е на ръба на възможното. Би казал, то е било така. Мащабно, защото така доста... Когато е много интересен период по време на фестивала, тези 5 дена, примерно, са доста динамични, бих казал. Да. Да, с двамата хвърчим на ляло. Къде си? Какво става? Тук? Така. И въпреки войната, която започна, ви успяхте да осигурите неговото присъствие? Да, договорът беше подписан още 1/2 година преди да започне войната. Тъй като, макар и на 24 години, Александър Миско направи невероятна световна кариера с турнета в Штатите, в цяла Западна Европа. YouTube канала му тогава, още като подписвахме договор, имаше над 200 милиона гледания. Сега може и да са над 300, тъй като изключително бурно се развива това момче. Световна звезда. Абсолютно. Може да се каже в инструменталната музика. Да. Той е инструменталист. И тъй като е много труден за контакт и за ангажиране там, работата е с менеджери, импресарска агенция. 1/2 година преди да се случи войната, ние подписахме договор. И после станаха тези събития и ние имаме договор, който трябва да изпълним, защото неустойките бяха... А той на живо ли се вери или онлайн? Пристигна. Пристигна. Очаквам нещо, до последно нещо да се случи. Ами пристигна. Те се случиха много неща. Ние направо създадохме революция в логистиката по света. Да, в контекста на това, контекст, което се случваше. Но успяхме да го докараме. Свири на живо в може би най-добрия столичен клуб за... Не знам дали мога да спомена. Живо музика. Може, да. Разбира се, това е предаване за културата. Тези, които подкрепят културните проекти и събития, заслужават да бъдат споменавани. Концертът беше в София Лайф Клуб.
мястото с, поне според нас с колегата, мястото с най-добър звук и най-добра атмосфера, обстановка. За разлика от другите концерти, които бяха в City Mark Center. Точно така, останалите концерти бяха в City Mark Center, по-изчистени, по-класически, докато Александър направи шоу в София Лайф Клуб. Позволявам си да казвам Александър, тъй като ние се сприятелихме с него, докато беше Поканихте ли го за тая година като жури, примерно? Шегувам се сега, ще ви питам за журите. Цялото напрежение, не го казвам с лошо, разбира се, с менеджера, всичките оговорки, които да. Трябва да се случат на ни. Да. А всъщност, това, което когато се запознахме с Александър, когато пристигна, ние го посрещахме. Нещата стават много по-лесни. Да, все едно се познавахме, вече сме се виждали. Да. Китарната. Беше едно много хубаво време, което изкарахме три дни. Три дни? На третия ден, дни. Да. Любовта към китарата. Да. Магия. Изключително скромен и изключително талантлив. Нямаме фрагмент с него, не сте ни предоставили. За съжаление, концерта, не нямаме. Но имаме един брилянтен бах на Жожо, който сега ще помоля колегите да пуснем. Да. А то всичко в изпълнение на Жожо винаги е брилянтно. Но, ето, да послушаме Георги Димитров Жожо и ще продължим. Докато слушахме нещо, да, допълнение е важно, каза. Да, щях да пропусна, тъй като беше приключение да докараме Александър Мискова от Русия. Нещо, което и на двамата ни направи впечатление, освен че е изключително скромно момче, въпреки светлината на прожекторите, особено в Щатите, защото той там има много голяма популярност, той е изключително педантичен към своята работа, изключително земен и въпреки, че има невероятна техника, огромни възможности и като интерпретатор, и така като художествено изпълнение, ние му предложихме да му покажем неща, които са характерни за България, да го заведем на музей,
друго място. Той каза, благодаря ви, момчета, но аз имам концерт, трябва да съм концентриран за концерта и има някои произведения от моята програма, които искам още да усъвършенствам. Да, това е като урок за вашите ученици, да. Всъщност това, което разказват. Точно така. Да. И много вдъхновяваща тази възможност да ги видят и на сцена. Кого ще видят тази година? Можем ли да издадем нещо от предстоящите концерти тази година? И пак ще се върна на въпроса за журито. Да, преди да поговорим за предстоящите концерти, бих искал да кажем няколко думи за Лятната китарна академия, защото след цялото тичане и всички събития... Добре, настава едно хубаво време за спорт, изкуство и почивка за децата. Лятната академия. В родния град Етрополе. Да, родния град Етрополе, да, аз така с доста голяма гордост го казвам винаги. Откъде съм? От Етрополе. Етрополе. Да. Въпреки, че живея в София, баща ми от София, но майка ми от Етрополе. А то Етрополе, да. Почти квартал на София. Както при еврейте, по майчина линия, от Етрополе съм, това е. И така решихме да направим и китарна академия. Пак предизвикателство, разбира се. Пак организация. Пак двамата с Тошо, но се случи едно, беше страхотно. Не искахме да свършва това време. За 5 дена. 5 дена ли бяхме? 5, пак, да. Да, 5 дена. То всичко е сериозен летен лагер. Да, но так, сериозен ангажимент си в контекста на децата. Да, отговорност. Да. Сега в пакета, който включва, цената, която включва, има и придружител, може да дойдете, така че родителите... Решават ли беше, да се доверят на освен за децата, че беше страхотно изживяване, беше и за родителите. Страхотно изживяване. Всъщност, нашия колега Станимиров, който е един прекрасен преподавател, той е учумен по китара. Дори кой така се занимаваше? Той ли се занимаваше с децата по време на... И тримата се занимава. И тримата като той направи един специален курс по латино танци за родителите. Ама майсторски клас, да. Как няма да искат родителите отново? Дори направихме флашмоб на края на концерта. Имахме концерт. Имали сте концерт на открито, доколкото да. Прочетах в Етрополе. Ми то беше... Спомняш ли си, че... Леко дъждовно, да. Леко облака идва, облака си отива и изведнъж като заваля един страшен дъжд. Но крайна сметка успяхме. Журито. Тези реномирани изпълнители от цял свят и миналата година международно присъствие в журито, предполагам, че и сега. Да, миналата година успяхме да съберем значими имена от китарната гилдия, ако мога така да се изразя. Имаше по един представител от... По-скоро... Започваме с Толина Добрева, всъщност, като... Нали, като български като представител, българския точно представител, така. Да, прекрасно. Тя беше българския представител в нашето жури. Директор на музикалното училище Столина, после... Другият имаше... представител от Балканите, още един представител от Балканите имаме, това е Горан Кривокапич, който е родом от бивша Югославия, но дълги години живее, преподава в... Германия в момента е професор, защитива професура в Кьолн. Друго име от нашето миналогодишно жури беше Артем Дервет, който е руснак, преподавател в Музикалната академия в Днесин, в Москва. Част от... Има един много голям руски фестивал китарни виртуози. Mm-hmm. Той е част от него. Питам не случайно за журито, защото знаете и двамата, че много по правило всъщност участниците в конкурси са мотивирани от висотата на оценяващите на журито. Затова е важно да говорим да. За журито. Имахме щастието да, точно така, имахме щастието да съберем това жури и тази година отново сме щастливи, че сме събрали 4 емблематични имена за историята на електрическата китара в България. Това са двамата професори от Музикалната академия Цветан Недялков и Иван Стоянов, Бисер Иванов и Ангел Демирев. Това е тази годишното жури от конкурса Електрическа китара. Така. А за концертите в моя лист пише... Концерт с участник от Италия, концерт с участник от Германия. Не можем още да издаваме имена. Ами, да, мисля, че... Рано ли още? Не по-добре, ами нека да бъде изненада. Да запазим малко интерес. Още повече, че това ще се случи през май, нали така?
Точно така. 13 май. 13 и 14 май е конкурса за електрическа китара. Останалите дати са през месец май и началото на юни. И лятната академия, като след черешката като ми... на тортата. Черешката на тортата, да. Отново в Етрополе. Да. Да. Нямам свирещо на китара дете, иначе бих се записала и аз, но ще продължим темата, като приключим записа ни. Нещо много важно за наградния фонд. Вие сте, както ми казахте, единствения конкурс май, който връчва предмет на награда на всеки свой участник, което е много мотивиращо. А отделно и книга. Точно така. Въпреки неудачите с набирането на средства и неуспешните кандидатствания по различни програми към държавни институции, частни фондации и така нататък, въпреки че там имахме неуспех, имаше хора, които ни подкрепиха. Говоря за музикални магазини, за една голяма книжарница, може би най-голямата в страната. И те предоставиха предметни Сиела. Награди. Да. Ако можем да споменем, казвам, да, Сиела. Да. Пак ви казвам, с удоволствие трябва да бъдат поощрявани всички, които подават ръка на културни и артистични проекти. Няма. Това са книжарници да Сиела, да, и успяхме да съберем достатъчно предметни награди за всеки един от нашите участници, независимо дали мотивиращо той е в призовата тройка. Мотивиращо е за... така поощряващо за всеки, който участва. Още повече, че става дума за деца. Горе-долу на каква възраст бяха миналата година участниците? Най-малките бяха на 7 годишна възраст, най-големите на 18. А по въпроса с книгите бих искал да кажа, че тъй като нали, двамата сме преподаватели и ние сме така от... от поколението би, на четящите хора? Да, може би последното такова поколение. Надявам се да греша. Да. Се зароди тази идея, освен неща, които са свързани с инструмента, да подаряваме и книги, обаче книги на хартия, не електронни четци, за да имат учениците досег с литература. Много ми се ще да отбележа нещо, което... Първо, разбира се, това нещо, което създаваме, е плод на нашето отношение към музиката и китарата, вече го казах. Но на София много ще и отива да бъде столица на китарата в Европа. Така мисля аз. Така мисля, наистина. Защото китарата е един толкова динамично развиващ се инструмент. Не подценявам другите инструменти в никакъв случай. Но то относително млад инструмент и много всяка, бързо се развива. Всеки ден се моля институциите, така ги наричаме институциите, да, това да сериозно звучи, да обърна внимание не само на китарата, на изкуството. Защото ако... Китарата ме накара да чета повече книги. Китарата ме накара да бъда любознателен. Музиката. Едно общество без изкуство, без възпитание в контекста на изкуството е, според мен, не истински изживяно. Да. И дефектите ни ги живеем, за съжаление. Липсите, дефицитите на... Битовизмите, които ни заобикалят, достатъчно смятам, че това изкуството е една ваксина за всичко, което се случва около нас. Защото никой не е застрахован. Едно дете, много е важно да обръщаме внимание, както хората засаждат дръвче, цвете, гледат го, говорят му. Но трябва да обърнем внимание наистина на поколенията, които идват за напред. Това трябва да става от ранна възраст. Аз се опитвам да пренеса модел, който съм видял в Австрия, който е характерен и за Германия, може би за цяла Западна Европа, докато бях учител там в музикалното училище. По какво се различава? Това е любопитно. Всъщност, Ми е любопитно. Да. Разликата е само една, според мен. Децата са същите, хората са същите. Разликата е възпитанието, отношението към културата. За тях е много важно всяко дете да се занимава с някакво изкуство. Може да е музикален инструмент, може да рисува, да танцува, но абсолютно всяко едно дете и хора, които съм срещал там, докато живее и докато уча, се занимава с някакъв вид изкуство и с един спорт. За тях това е като някаква такава житейска философия. Едно изкуство и един спорт. Няма я тази болна амбиция детето да ходи на уроци по английски, математика, български и така нататък. Това от една страна е проблем на нашата образователна система и е твърде дълга тема, която не желая да отварям.
защото и двамата виждаме проблемите в средното образование. Да. Но чисто като житейска философия за тях е важно детето да се занимава с спорт и с изкуство, или най-просто казано здрав дух, здраво тяло. Сега след тези много мъдри и тъжни до някъде между думи... Между другото, много ми се... Исках да кажа нещо, което е важно. Кажете, Тео. Понеже освен, че съм преподавател по китара, съм и преподавател по музика в 58 основно училище. Първото ми училище в квартал Орландовци. И имам щастие да се докосна и деца, които нали не свират на китара, а с всичките общо образователни... Слава Богу, че върнаха тези часове по музика в... Те ги върнаха и вече до 10-ти клас има музика. Да. Разбира се, така кратко се изучава. Но вчера бях свидетел на нещо, свирах в кабинета по музика, свира и на пиано, обичам да си пея. И не забелязах, че едно дете, ще му спомене името, защото ще му го изрежа да се радва, да покаже, че е споменат в телевизията, Никола Александров, който така е едно страхотно дете, но да кажем, че понякога е по-буен. Нормално момченце. Понякога толкова много се концентрира на детето, колко е буйно. Добре, разбрахме го това нещо. Нашата роля е да преподаваме и да възпитаваме. И аз не забелязах, че той ме слуша, как свири пе. Дойде до пианото, застана и продължи да ме слуша. И се радваш. После му пуснах една. И виж така. Така че това е примера, който даваме. Примера е нещо, което е в основата на възпитанието. Точно така. Може би отново Давид Дяков, прекрасно изпълнение. Ще помоля колегите да чуем една малка музикална пауза и ще продължим с много важната тема за презентацията на нотна литература за китара. Второто изпълнение на Давид Дяков сега ще ни открият, може би, колегите от апаратната. Точно така. Това е от испанския композитор Мануело де Фая и това е единствената оригинална композиция, която той пише за китара и е посветил на Дебюси. Произведението се казва В памет на Дебюси от Мануело де Фая. Слушам. Thank you.
Много важната тема и акцент за презентацията на нотна литература за китара, която сте включили в широкоспектърния списък на дейности, свързани с фестивала, е на дневен ред. Само искам междувременно да покажа подаръка, който получих от Тошо Димитров с, кажете точно, записи от 2019 година. Да, това е едно CD, което записах през 2019. Тогава... 25 години? Да, точно така. 25 години, откакто за първи път се качих на сцената, бяха през 2019 година. Понеже раничко сте се качила и така. Да, и реших да направя нещо, което да остане, тъй като не свиря толкова активно, колкото преди, колкото ми се иска. И тогава така беше като едно последно мобилизиране и може би лебедова песен, записвайки много това. Много благодаря за подаръка на тази прекрасна песен. Кажете сега за тази много също умна и мотивираща българските композитори инициатива да представите нотна литература за китара в рамките на тези фестивални дни. Да. Както споменахме преди малко, китарата е съвременен инструмент, който се развива с изключително бързи темпове. В сравнение с една цигулка, чието златен век е времето на Страдивари, Амати, великите майстори лютиери, то златният век на китарата е 20-21 век. Живеем го, да. Живеем го. В него. И има страшно много така съвременни композитори, които пишат за този инструмент. Има и българи, които пишат за китара. Наши колеги, приятели, които са завършили било то класическа или електрическа китара. И ние им даваме възможност те да представят своите творби и школи. Искам да спомена за началната школа по 4-струна и 5-струна бас-китара, която да, представи професор Стоянов. Да, това е учебник на български за бас-китара. Писан ценни неща в новото време. Писан сега. И... интерактивно с записи, с симбеции, където могат да репетират. Да, съвсем съвременно и професор Стоянов го представи по време на първото издание на фестивала. Беше взел със себе си апаратура, бекинг тракове, защото всичко е доста интерактивно, доста достъпно и е направено по един съвременен начин, който освен, че е лесно смилаем за участие, е достъпен и за по-широка публика. Хора, които не са чак... Да, да, толкова... дори и за любители, които искат в, да напредват. В отношение на нотната литература, с която, което е, мисля, че е едно от така значимите и едно от най-важните неща по времето на един китарен фестивал или какъвто и да е фестивал, свързан с музика, говорим с инструмент. Да. Това, което е още, когато казахме, че Мануел де Фая, който е написал специално това произведение за китара, един композитор, за тях е било културен шок да се появи класическата китара за композиторите и да започнат да пишат за нея. Не много обаче композитори са се, как да кажа, са се осмелили да пишат за китара. В това отношение, благодарение на хора, като в днешно време колегата ми Тошо, благодарение на композитори в днешно време, които създават и пишат, развиват инструмента, така продължаваме да пишем историята на класическата китара и въобще на китарата. Защото тепърва тя се развива още и като методика. Бих казал, че има още какво да се желае. Спрямо цигулката, спрямо пианото, спрямо въобще симфоничния оркестър, инструментите, които имат изградена такава от век. Да, млад инструмент. Вие имате възможност да пишете историята му и ви лично. Ами, понеже времето неусетно отлита, искам още веднъж на финала на нашата среща да обявим, че линиите са отворени за записване. До... кажете. Записването е до края на месец март, като, както споменахме по-рано в разговора, до края на януари правим така реверанс към най- желаящите най-ентусиазираните и таксата е на 50% намалена. Тя е почти символична. Аз погледнах в сайта, таксата в случая е съвсем символична, особено с намалението, така че да побързат. Има ли вече записали се кандидати от 3 януари, открит? Все още не, но... Ето след нашето предаване. Очакваме след предаването след да стигнем до повече хора и да започват да се записват. Призоваваме ги с колегата да бъдат смели, да се запишат.
Защото... Доста така приятни изненади ги очакват като награден фонд. Браво на вас. Това, което казахте за линиите са отворени, сега си представям, че един ден ще живеем скоро в България, където ще има не само гласът на България, но и китарата на България. Линиите са отворени, гласувайте. Да. Прекрасен финал на нашата среща. Пожелавам ви го от сърце. Заслужавате с този ентусиазъм, любов и плам, с който правите всичко. Съм убедена, че това е